Здравейте хора, добре още на този епизод. Днеска ще играем на Switch с Шели. Дай дигнем. И да сем нейните трупи там, тази сайка. Да спечелим с нея. Окей. Вау, бихме ги. Вау, хора. Много яко е. То било много яко на Switch, има 4 часа още и няма го има. Та ние ще играем на Switch сега. Защото е много яко. Много яко. Let's do this. Три, две, едно. Окей, ние сме по-добри от тях. Сега нашето ще дойде с малко. Вау, пак спечелихме. Аз съм номер едно. Окей. Така, сега... Реларта, ако спечеля, ще спечеля тези двечи, което е готино. Четири минути. С нея имам да играя още 6 пъти. Окей. Ще играем с Нита на това. На шоудаун.
Да, изиграем цялата. И тя е доста добра. Ще взем. Окей. Има минита, което е добре. Аз го бих преди него, така че да, на второ място. Окей. Okay. Продължаваме. Още 5 битки. Още 5 битки с Нита и вземаме 250 токен, там, как се вика. Чипове. Не знам как да му викам. Чипове ще му казвам, защото... Все чипчета, прича. Окей, Нита е голяма. Нита е голяма тука. Спечелих на първо място. Вау. Голям съм. Тука съм голям. Окей, ще имам един чест. Видим какво ще има. Окей, мистер Пи, което е яко. Дай да видим да го обгриднем. Продължаваме още 4 игри. И както ви казах, пак днеска ще играем за втори пореден път с 20 минути. Таймер 20 минути. Аре да, ако нета ни замини. Нета държи обаче, няма да направи проблем. Не! Умри? А така, умря. Браво, слушама. Слушама момчето, браво на него. Послушно момче. Нита много макефи. Виж колко е силна. Вижте колко е силна Нита. Браво на нея. А, не. Окей, първо място. Още 3 игри.
Още 3 игри с нита и готово. Гадам сега нещо му апгрейд, тук е правило. Добре. Да, така же сме. Окей. Дигаме купи, дигаме нита, дигаме такова. Всичко котино. Макс тук е много бързан обаче. Макс тук ще е проблемен, ако не засажда. Окей, Макс не ми пречи, което е хубаво. Макс или чай или той, Макс е. Окей, ще стоя тук по средата, за да... Нали? Спечеля. Поне на второ място. Окей. 11 минути. 20 минутен клип ще направим пак. Майко, майко. Загубих. 6 купи. Окей. Добре, колко има? Още 2 игри са с нита. В такъв случай ще играем с нея пак. Нека да вземем тия работи. 12 минути, окей. Нита. Още ще взема по 960 демидж. Малко. Окей, на трето място, не е проблем. Още една игра. Още една игра и взимаме 250. Не знам дали съм жалата, ама са 250 принцип. Аз ще вземем от тука. Окей, взехме двечки, сега ще вземем и от тая от ъгъла. Във ъгъла, дето стои. Много искам Лиан, много искам Лиан. Ама... Цени пада. Поне имам Кроу, нали? И Мистър Пи. Доволен съм. На кое място? На трето? Супер!
Окей. И сега ще вземем още един бокс. Нещо? Нищо. Нищо няма. Лошо. Добре. Колко? 15 минути. Окей. В такъв случай ще играем с това. Дай на майк. Всъщност е тост. Е тоя. Уин, да. Окей. Ще играя с него. Трябва да се крием обаче. Трябва да се крием доста. Как можах да умра сега? На трето място. Вау. Абе, добре съм направил. Че съм умрал сега. На трето място съм, окей. Окей, на второ място съм, което не е зле. Още една игра, последна. Последна хора. Последна игра. Стига, бе. Играехме тука на котка и мишка. И да загубих. Както и да е. Надявам се този епизод да ви е харесал и да, знаете какво да правите.